Йо, какво става, гайс, аз съм Наката и добре дошли в Джинки Чил Гейминг. Днес ще играеме GeoGuessr. Закупих си играта, която е 4 лева на месец или нещо такова беше, но аз я взех за една година, за да просто да га имам. И днес ще играеме. Купих си играта, защото има 5 минути тайминг, аз не искам такова нещо и... Да, взех си играта и ще играем синглплеер, ще играем на World и дано, ох, тия звуци, човек, смисъл, а, ние имаме време, ох, не искам да го махна това време, no limit, така, start game, но само намахна звуците, sound, е така, да, нека се е така, sim game, добре, сега сме се пуснали на света. Така, жълти такива има в Америка, но къде по-точно в Америка? Това е американско, само като гледам къщите, човек. Но... Това е Америка, но къде по-точно? Нямам никаква идея. Много як. Много ми е едно равно, така да го кажа. Много ми е едно равно. Нямам никаква идея. Добре. Залагаме на Америка. Има зеленина. Някъде тук, може би. Гесна го, супер, 3000 точки. Next. О, what the fuck. А Индия. Защо се е гличнало това така? Подспокет. Това е Индия, но къде е по-точно в Индия? What? Хирана и Стейтс. Някъде ето тука, може би. Добре, познах. А, Нью Делхи сме били. А, ето Хирана, бе. Добре, 2000 точки, супер. Пускаме се на това. Това пак е Америка. Това пак е Америка. Бе да се преробим още малко, искам да ги геогесна както трябва, 5000 точки. Какво е това? Бе, даваме напред. Някакво се отсесме така, като гледам. Така. Тук има school bus, който минава. Явно на там е изхода. Добре, просто ще следваме school bus-а. На той тръгна на тази пътека. Да фак, бе, човек. А няма ли табели някъде, бе? Американците не имат номера, майка им стара. Имат, но са замъглени. За малки номерата на колите. Ето тук виждам един изход между другото. Само да чекна нещо. Бате! Sunny Side.
Не е към пустинята, някъде до тук сме. Да, го в Кентъки. А, къде сме били? Били сме в... Даже не го знам къде. До Балтимор сме били близо. До Вашингтон. Под Нью Джерси сме били. Под Филаделфия. Добре. Най-после нещо като хората. Да пусне. Франция. Добре. Къде по-точно във Франция сме? Защо не са го замаскирали, бе? Явно са забравили, така да кажем. Това не изглежда на Париж. Може и Париж да е, не знам. Нямам никаква идея какво е шуе. Така. Париж. Езве. Ама пак Париж може да се казва самото... Добре, даваме, че сме някъде ту... Ето, той, че сме тук някъде. Ние сме били чак от другата страна на реката. Добре, 4000 точки и последния рунд. Ще направим още една врътка. В Европа сме. Европа сме. Италия. Добре, с по континент. Държавата я познахме. Но къде е по-точно в Италия? Не, Рим. Може и Сан Марино да е. Добре, аз залагам Сан Марино. Няма какво да... Или Флоренция може да сме. Но го давам. Значи сме тук някъде. Били сме във Франция, в Бордо сме били. What the fuck? Yes! 15 000 точки. Много добре. И още една врътка ще направим. Това само като гледам. Не, не сме в България. Ма може и да сме в България. Не, не сме в България. Не. О, само отбиха човек. 0587. Брат. Нямам никаква идея къде сме. Това не е Индия, това е Китай, ама къде в Китай е това? Може и Япония да е. Нямам никаква идея. Маруго. Не, идея. Аз го дам. Го дам. Ето, Маруго. Ето тук някъде. Били сме в Япония, човек. Мале. Много зле. Добре, в Америка сме. Тук не ни ли спал напреди, да? Ма. Знаем, че сме в Америка, но къде в Америка? Това е Church. А, малко прилича на Walmart, но не Walmart. Това даже не знам и какво е. Не ми е познато. Да, в Америка сме, но... Dry Fork. Please, какво пише?
What? Защо така се скъпа качеството е? Да продължаваме натам. Ще е заложа на Балтимор, защото малко на Балтимор ми вайбва. Да, залагам, че сме ето тук някъде. Питсбърг, Пенсилвания. Не, не, не ми вайва на Балтимор, не. Е по-централно някакво. Нашвил, Тениси. Да, в Денвил сме били, не сме били. А не, даже не сме в Денвил. А, ето го е Драйв Форк. Бе, 3000 точки. What? Вау. Кажете, че не е красиво. Това ще е тъмнейла. То. Правих си тъмнейла. Ка. Верена. Перледо. Есиново. Паруасако. Куртенова. Белано. Това е... Ах, как се скъпа гадното качество да е. Това не имам никаква идея къде е. Никаква идея. Това е много запутано място някакво. Добре, аз ще заложа. Даже не знам къде да заложа. Ще ги заложа в Швейцария, някъде тук. А, тук сме, бе. В Швейцария сме били. Къде е по-точно? Еми, нямаш как. Добре, познахме къде сме. Еба си малко. What the fuck? Само в Испания сме. 100% сме в Испания. Лаварита Магика. Може и да не сме в Испания. Може да сме... Да... Или в Южна Америка може да сме. Но да, изглежда, че си... Тупалк. Мръсна тупалк. Така, някъде не го ли пише къде сме, бе? Колата на Google, бе. 524 Smack Shop. Трябва да се оглеждаме на всекъде. Къде сме, бе? Максима. Нямам никаква идея. Теджас Ел Агуила. Кана... Какво? Канариос Тейбл Денс. Какво е идея? Много тегаво се падна. И никъде не пише къде сме. Добре, ще му дам Испания. В Мадрид сме някъде. Ето, от тук, примерно. Аз си знаеш, че е или Южна Америка, или... Къде? Мексико, е спа Южна Америка. Или... Испания. Но сме били в Мексико.
No, what the fuck? What the fuck? Hai să apuc mai cădere. Africa. Africa, ne-am făcut drude. Bibi Efren M. Saboko. Development pathway. Филипините сме. В Филипините сме. Къде бех тия? Така. Република of the Philippines. Искам да видя точно location. Ето location. Бан Хуан. Е, баси мамата. Лагонио. Лагоной. Какво е това, бе, човек? What the fuck? Кемшур. Е, баси мамата. Банхуанан. Балан Сити има. Но не е Балан Сити. А е нещо друго. Лагоной. Човек, това мога да е... Хора, знае къде мога да е това. Лагоной, така. What the fuck? Даже не знам и къде е това. То Бали, а не. Бам, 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 бам. Сан Хосе. Хе-хе, Санта Фе. Не. Ох, нямам идея. Е, тук го давай. Уху! Ето го е, Лагуной. Кой да го види, бат? Бра. Ей, пичове! Надявам се да ви е харесал този епизод на Geoguessr. Мога да играем и дуел, ако някой иска да играем дуел. Има и Famous Places. И така, да, Famous Places мисля, че е много интересно. Има юнаците си, има България, но днес реших да играм на света. Така че да, аз бях Наката, това беше Junkie Chill Gaming. Харесайте, абонирайте се, абе всичко направете, каквото мога да направите, направете го. Аз бях Наката, това беше Junkie Chill Gaming. Чао, чао, пичове, и до следващия епизод. А до тогава, пич!